Здравейте! Днес ще ви представя генераторът JCB65QS – надежно решение за енергия във всякакви условия. Моделът използва собствен двигател JCB, гарантиращ мощност и сигурност. Оборудване с контролер DeepSea Electronics, доказан в индустрията, осигуряващ лесна работа и пълен мониторинг. JCB65QS е с технологичен отвор за вилици за лесно транспортиране. Има изходни контакти за директно включване на машини и оборудване. Системата JCB LifeLink позволява дистанционно наблюдение и управление от всяка точка. Генераторът е подходящ както за дома, така и за индустрията, с нисък разход на гориво и дълъг експлоатационен живот. В нашата гама ще откриете модели от 10 до 3000 кВт премиум, така и бюджетни решения за вашите нужди. За повече информация или персонална оферта може да посетите офисите ни в страната или да се свържете с нас на www.cml.bg.